искам да направя изявление. Днес живеем в обществено извращение. Това, че съм станал рапър, мисля, че е правилно решение. Така обих ограничаващото ми притеснение. Не ми е ясно как ще придобия тази популярност. Днес не се цени това, което е рядкост. Музиката има прекалено голямо задкулисие, което не е по вкуса ми, както разбирате. Продуценти на високи проценти, не искат умения, само дивиденти. Според мен не са взели изпита, ниски оценки. Не съм вече човек на сантименти. От луда съм на сантиметри, не ме интересува дали някой ще ме усети. Наглото ви отношение ще предизвика мащабно покушение. Мисълта ми свободно се лее. Ако ме питаш, не съм сигурен колко ми се живее. Нещата са супер запуснати. Няма хора в нещо време, които ден са изкуствени. Алчни и безошливи. Около персоната си са се копчили. Говоря с факти, вече избягвам контакти, защото целият свят ме дразни. Някои хора вирнаха носовете, така като гледам. Времето им изтече. За разлика от преди, сега за вас не ми дреме. Какво ти заслужиш, ще си го вземеш. Отговорността ще си я поемеш. Не ти ли омръзна да се лъжеш, как живееш? Не искам да се конкретизирам. Предупреждавам, че не ме е страх в песните си да убива. Малък съм научен до край да се боря. И всички трудности съм способен да преборя. Не исках обаче, срещнах най-голямата. И за мен това оказа се в живота драмата. Винаги съм бил далеч и страни от модата. За щастие разбрах, че това е ключа към короната. Потопен в мислите си като водола. Всеки ден водя борба с другото ми аз. Е, това друго аз се появи в един необикновен ден, след който целият ми живот бе променен. Но не за добро, аз на дявола завещанието. И от тогава имам две мнения в съзнанието. Гласът в главата ми вече дори съм не спи. Само лоши мисли се пробват да ми тупи. Заради това сънувам тъмни планове бъдещи. Толкова ужасни неща за мене будещи. Някой виждаме, че успяваме, нека го спъваме. Ни филия е газно да гледате как бързо затъваме. Време е да станем и да атакуваме. С неверници съм на вид, даже да воюваме. Имате нужда от цял системен ресет. Няма значение дали си на 5 или 50. Ако не знаеш какво подкрепа или сапорт, по-добре махай бебето, направо прави аборт. Това май прозвуча лошо, ама го мисля. Видя ли промяна в положението, ще премисля. Обаче за сега двата средни за системата, щото съм шибаната грешка в теоремата. Питаш ме сам ли си или си с нас. Викаш по-кротко го карай, аз чувам дай му газ. Са вери или без, винаги си сам срещу света. Зато и докат ма гледа ми не мига девата през света. Е.